този брой на Агропарад ни отведе далеч на северозапад, в Белоградчик. Емблемата на това място са едноименните скали и крепост. Белоградчишките скали са красиви скални образования, уникален природен феномен без аналог в света. Скалната приказка се простира от запад на изток, от връх Ведерник около град Белоградчик, село Боровица до село Белотинци. Районът е с дължина около 30 км. Белоградчишките скали са впечатляващи не само със своята възраст над 230 милиона години, но и с десетките легенди за причудливите природни форми. Землищата на няколко белоградчишки села Гален Ганчев и компания обработват 7000 декара с пшеница, тритикале, царевица, слънчоглед и грахово увесена смеска. Стопаните имат още около 4000 декара ливади, които косят. Всяка година земеделските производители увеличават площите средногодишно с по 1000 декара. Районът на Белоградчик не е класически зърнен край, но стопаните упорито чистят запустели площи, за да облагородят пространствата. Седем землища, това е неудачното за този вид производство земеделското, е, че масивите са малки, най-големите са около 600 декара, има и по 120, което е, така, води до загуба на време и също така и в транспортна дейност. Гален Ганчев е управител на стопанството в Белоградчишко. Почвите в този край на България са предимно песъкливи. На места, едва на няколко метра под почвения слой, се появяват скали. Това прави площите не до там плодородни, както в други райони на страната. Все още не сме видели потенциал, плододаващия потенциал, тъй като за втора година ги работиме. Но смятам, че с обработките и с подхранването на почвите може да стигнем на някакво ниво. И по-орехави са, т.е. в планински райони, климат е специфичен, съобразяваме с всичките работи. По средата на пролета стопаните от Белоградчик са приключили с сеитбата. Наред е пръскането. Пръскаме пшеницата с фунгициди, инсектициди и с лиснатор. С цел предотвратяване и профилактика на мани, ръжди, а също така и за насекоми, вредители. Трактор Маккормик 5-та серия и пръскач Какун пръскаха младата пшеница на блок с площ 600 декара. Тая година метеорологично климатично малко по-напред върви. Затоплянето, всичко не сме приключили и сеитбата. В момента пръскаме пшеницата. Виждам, че развитието на тревните смески, които са в ливадите, също напредват и т.е. климатично вървим по-напред. А и съответно обработки и мероприятия, които са планирани за по-късен етап, се изтеглят напред. Купуват трактора миналата година. Още един Маккормик, по-висок клас, допълва агропарка. Хикшестицата го използваме също за сеитба, използваме го за косене и балиране, просто те се заедно заменяваме. Се на разлика, че хикшестицата е с по-мощен двигател. Малко по-мощен, с 20 кона по-мощен. И може да, той също може да извършва мероприятия по пръскане, по торене, но предпочитаме с хикшестицата да правим, тъй като има малко по-елек и второ е с по-тесни гуми от шестицата. За такива посеви, които вече са изникнали и се обработват. Идеята на стопаните е да имат машини с различна мощност, за да не се бави работата в кампания. Купуват тракторите съчетани в комплект. Именно заради това обезпечават парка с 3 трактора от Оптиком, с 100, 130 и 300 конски сили. Тракторите Маккормик 5-та серия са модернизирани с 4 цилиндрови двигатели Перкинс с директно впръскване. Серията включва 4 модела от 88 до 113 конски сили.
Макормик със съчетание елегантен дизайн и комфортна кабина. Моделите от пета серия са с удължена фабрична гаранция от 24 месеца. Проблем с работната ръка в Белоградчишко няма. Гален Ганчев споделя, че 10-ма механизатори обслужват растениевъдството, а още 8 души се грижат за животните във фермата. Всички на постоянна работа. Въпреки, че не са учили как се управлява модерен трактор, с упоритост и трудолюбие, всеки от механизаторите извършва всяка операция на полето. Другата добра новина е, че всички те са млади хора от района. От гледна точка на работата ръка мога да кажа, че съм доволен и се умяваме на този етап да се справим с нея и работят се отдавна хората. То проблема според мен е най-вече в кадрите. Кадрите, които трябва да вземат решение, които трябва да градят технологиите за развитие както в животновъдството, така и в растениевъдството. Лидерът в овощарските обработки предлага нови възможности за своите партньори, земеделските стопани. Само сега Opticom с ексклузивно предложение към земеделските производители. При покупката на Landini Rex 90F, кралят на лозята и овощните градини, срещу 9900 лева първоначална вноска, стопаните получават 0% лихва и 36 месеца период на изплащане. Схемата се прилага и при други налични на склад модели от серия Rex. При интерес, представители на компанията в цялата страна могат да дадат подробности около условията на промоцията. Не случайен е и изборът на пръскачка. Стопаните се спират на Кун Атлантик с 3200 литра резервуар от полиестер, издръжлив към препаратите и ултравиолетова защита. Има захват 24 метра, съобразена е с захвата и на торачката, за да може в едни и същи следи в полетата да се влиза по един и същи начин. Пръскачките се произвеждат с най-съвременни технологии, за да осигурят ефективно приложение с оптимално качество. Оборудвани са с бутална диафрагмална помпа, осигуряваща прецизност и надеждност. По същия начин, както и сялката, в кабината на оператора се задава с колко литра искаш да пръскаш на, съответно на хектар и тя при определена скорост се задава около 9 км и си регулира сама литрите, които трябва да пусне декар. Ръчното, електрическото и електронното управление на пръскачките КУМ предоставят максимална прецизност при работа. Второто предложение също идва от Landini. Вижте! Landini с още едно изгодно предложение. Моделът от 6-та серия с 160 конски сили се предлага на цена от 115 000 лева без встъпителна вноска и безлихвено изплащане до 36 месеца. Промоцията е валидна до изчерпване на количествата от италианските трактори. Представители на Opticom в страната могат да запознаят всеки земеделски производител с условията на предложението. Машинният парк се обогатява още от трактор JCB Fast Track серия 8310, както и многофункционално ремарке. С него се извършват тежките обработки, дълбок оран, дисковане и го използваме и за транспорт. Развива по-висока скорост, по-бързо се извършва транспортната дейност, а и също и като възможности в полетите с съотношението му с прекачна инвентар е добро и също е ефективен трактор, както инвентар. На полето JCB помага с транспорта на водата и препаратите за пръскане. Ремаркето го използваме за транспорт на зърно, вода, въобще за всички транспортни дейности, то е добро. Българско производство е, дистрибутор пак е минал през Opticom, те го продават, доволни сме от него. Почти целият агропарк на земеделските производители идва от Opticom. Тук в Белоградчик затвърждават бизнес модела. Когато си доволен от една покупка, отново се доверяваш на същите партньори. Защото компанията и екипът на Гален Ганчев не са просто в търговски, а преди всичко в приятелски отношения. Земеделците работят с експертите от базата в Монтана.
първо видяхме резултатите от дисковата брана, от сеялката, от продълбочител и затова работим с тях. Проблеми не сме имали, сервизното обслужване е добро, в смисъл такъв, машините са гаранционни, отзовават се на време и техническото и гаранционното обслужване си върви в срок. Почти целият прикачен инвентар за почвените обработки и третиране на културите е купен от Opticom. Първите покупки влизат в двора през есента на 2015 година. Дискова брана Razol и сеялка за слята повърхност Sky Maxi Drill правят първите есенни обработки в района. Сега машините се отдават на заслужена почивка. Мога да кажа, че дисковата брана е с достатъчна тежест и ефективност и работи на добра дълбочина и почвите добре се обработват, тъй като килограмите са и големи и също така и захвата е голям и по този начин ефективността се повишава. По същия начин и сялката Sky Maxi Drill с две предимства има големи. Първо, че захваща 6 метра и второто нещо, което е, че бункера е достатъчно голям, събира около 3 тона семена, което от своя страна пък изисква по-малко време за зареждане и по-рядко и по този начин пак ефективността е голяма при засяването. Също така тя има и голяма точност за засяване, тъй като се ръководи с компютърно управление от кабината на от механизатора и всички посеви са редовни и са на еднаква дълбочина с семената и въобще поникването и развитието им върви в дружно на самите посеви. През същата есен в стопанството влиза и продълбочител Донди 805, идеалната машина за обработка на каменисти терени. Много използваме предимно за обработка на площи, които ги освояваме тепърва и също така и за продълбочаване на площи, които не са използвани в продължение на много години, 20 години, с цел да бъде разбутани почвените слоеве и оттам нататък да може да ни се улесни обработката на площите. Изключително тежка е обработката на терени, които от години са покрити с храсти и не са поддържани с цел добиване на продукция. Самата обработка е трудна, защото има много корени, които се изваждат от храсти, от дървесна растителност и това е големият проблем. Също така есента закупихме от тях и маккормхих шестица, с която те използвахме за почистване основно на тия площи с мулчър. И пролетта на 2016 година вече закупихме редови сиялки, окопни култиватори за пролетните култури. В Белоградчишко работят още с плуг овлак, с 6 плужни тела, както и с торачка с сълки. Него го закупихме миналата пролет на 2016 година, използваме го за торене на есеници и предсеидбена подготовка за пролетниците. Работи, съчетаме заедно с пръскачката, тъй като сълките, този вид сълки 28 покрива 24 метра широчина, което и пръскачката покрива 24 метра ширина, което пък е предпоставка за по-малко навлизане и унищожаване на посевите при торене и пръскане. Следващата покупка още е в етап на проучване и обсъждане от екипа. Определено целта е почистване и освояване на нови територии, както и увеличаване на обработваемите площи и абсолютно затваряне на цикъла с животновъдната ферма. Управителят на стопанството не изключва и друга насоченост в растениевъдството. Мисля, че тревни смески, но пазара на тревни смески е много труден, поради проста причина няма развит сектор животновъдство в България. Може би трайни насъждане, но не мога да кажа точно. Реколтата реализират по стандартния начин. Една част продават на фирми и изкупвачи в района, а с друга изхранват животните във фермата. Тук, от полето край Белоградчик, приключва и този брой на Агропарад. Предаването, чрез което ви водим при различните и успелите, при земеделските производители на България. Макар и в незърнен район, земите на северозапада вече показват завидни резултати. Тук, сред уникалните скали на Белоградчик, ви казваме довиждане до следващия път. Не ни пропускайте! Модерното лозарство и овощарство има нужда от професионална техника.
За вас и вашите нужди, Ландини създаде тракторите от серията Rex. Перфектното решение за всички обработки в широкоредови лозя, тесноредови и широкоредови овощни насаждения. Почвообработка, пръскане, косене на междуредията, транспорт и други полски дейности. С тракторите Rex всичко е по-бързо, по-лесно, по-качествено и рентабилно. Перфекционизмът при тракторите за лозарство и овощарство се нарича Rex. Ландини Rex – кралят на лозята и овощните насъждения. Официален представител за страната Opticom ООД. Сеитбата вече е по-бърза, по-прецизна и по-лесна. Благодарение на специалистът в точните сеялки – Моносем. Контрол на дълбочината на посявана, перфектно копиране на терена, висока работна скорост, максимална производителност. Всичко това е гарантирано с Моносем. Доверете се на високопроизводителните сеялки Моносем от Opticom. Сълки. Качество и върхови технологии за торо разпръскване. Прецизност и перфектно покритие на терена с икономия на тор. Еконов. Иновация за секционно торене с различни норми. Сълки. Експертът в торенето. По-бързи. По-удобни. По-производителни. Различните трактори. Добре дошли в бъдещето с новото поколение трактори JCB Fast Track. По-добри във всяко едно отношение. Усетете разликата с революционни машини JCB от Opticom. Как най-добре да илюстрираме предимствата на съвременните технологии при изпръскващата техника? Ами вижте тази пръскачка Кун. Тя съчетава в едно ефективно приложение с оптимално качество. Как го прави? С помощта на бутална диафрагмална помпа, осигуряваща ефикасност и надежност. И нещо много важно. И ръчното, и електрическото, и електронното управление предоставят на Кун максимална прецизност при работа. Ето защо пръскачките Кун са толкова предпочитани. Защото вършат работа. Официален представител за страната – фирма Opticom. Can't stand this feeling. Everything's been stolen from me. My phone's been ringing. What's the point? I'll just let it ring. Everything's been stolen from me.